Хайде да видим във Формула 1 какво става. Какво става във Формула 1? Така, Луис Хамилтън е най-бързият във втората тренировка в Азербайджан. Така, британецът, който бе едва 13 в първата сесия за деня, се справи най-добре в следобедното занимание по улиците на Баку и зададе стандартните а, и, и зададе стандартите с постижението си от 1 минута 41 секунди 293 стотни. Скандално, чат! Скандално! Йо! Седемкратният световен шампион във Формула 1 постигна най-бързият резултат във втората свободна тренировка преди състезанието за голямата награда на Азербайджан, 17-ти кръг за сезона. Британецът... Ма то се повтаря, бе, брат. Втори само на 0,74 секунди остана неговият отборник от тима на Ферари Шар Люклер. Така черните кончета отново показаха, че се чувстват много добре на тази писта, на която Люклер стартира на пол позишън в предишните 4 години. Уау, чат, това е инсейн! Ако не знаете какво представлява пистата в Абе... Азербайджан, сега ще ви покажа. Искам само да добиете представа за какво говорим. Кажи, брат. Ей, това е. Чай. Къде? Ей, това е, чай. Чай сега, след малко ще го погледна. Вижте какви... Ей, сега, тук е права завой, който е добре, нали? Тук почва тесните човек. Много тегаво. Наистина, много тегава писта. На такава писта минута 41 минута 41 секунди. Чат, това е скандално просто. Това е скандално. Евало. Наистина евало, чат. Евало.